Днес имаме още един изключително приятен ангажимент. Нашия зрелостник от випуск 2012 Петър Желев завоюва национална диплома. Най-високото отличие, с което може да бъде устоен ученик в средното образование по заповед на министъра на образованието и науката. Национална диплома се присъжда на Петър Йорданов Желев за отличен успех и първо място на национална диплома по география и икономика 2020 година. Чувствам се добре, доволен и осъзнавам, че се заслужавал толкова труд през годините. Как се постига подобен успех? Не е трудно, не е някакво извънземно постижение. Просто съм си вършил работата през тези 12 години и съм учил както трябва, вършил съм се работата. Аз смятам, че не съм направил нещо толкова велико. Вършил съм се работата и съм постигнал успех. Много сме горди с него, много сме развълнувани. Той е гордостта на семейството. Прекрасно. Прекрасно се чувствам. Много ли учеше той през тези 12 години? Издайте ни вие от къщи. Винаги имал време, намирал време за приятели, за излизане, за забавление. Не е стоял само в стаята си. Просто с постоянство се постигат нещата. Преди малко му връчах поредния подарък. Цяла година се награждаваме и съвсем заслужено. И личен плакет от кмета на община генерал Тошево за личен принос, за особен принос към нашата община. И вярвам в това момче и във всички деца на община генерал Тошево, че все по-голям ще бъде приноса на младите хора в развитието на общината и на България. Най-вълнуващия миг може би беше, че когато се взе матурите с две шестици, бяха... Аз напълно очаквах тези две шестици, макар че той се колебаеше, но аз съм нямала съмнение в него. Как се чувства един баща? Горд. Горд. Друго не мога да кажа. Просто аз съм по-голямата кака, а се чувствам като по-малката сестра с него. Такава гордост ми носи. Нямам думи просто.